Получи се добър матч. И двата отбора нямаха някакви амбиции да играят. Не беше значение този матч. И се опитаха да играят футбол. Смятам, че се получи добър матч от двата отбора. Имаше темпо, ритъм, положение. Интересен беше матч. За съжаление, нашия отбор загуби, но не смятам, че трябва по някакъв начин да се срамуваме от загубата. Футболистите се опитаха до последната минута да победят. За съжаление, някой път има и такива матча. Какво е положението с Бакари? Ще го пуснете ли преждевременно вече да се прибере? Така или иначе вече той има 13-ти картон и няма как да разчитате на него матчата. Бакари има някаква контузия в глезена. Контуално утре ще видим какво ме е. Сега не можем да подут му е глезена, но той така и така ще почива да има два матча наказания. Другите са здрави. Гонзо, последен матч пред Варненска публика, преди да се върнеш на Ирена. Как оценяваш периода си в Приморето? Съм далеч от мисълта да оценявам аз моя си период. Мога да кажа за отбора, че благодаря на тези момчета, които направиха това нещо да се случи. Знаете, ние събрахме последния момент отбор. Благодаря на футболистите, че всяка една тренировка и всеки един матч бяха концентрирани на 100%, дадоха всичко. Заслужаваха аплодисментите след края на матча и през целия сезон, така че аз мога на тях само да им благодаря. Постоянно някакви спекулации по вестниците, колко футболисти заедно с теб ще тръгват към Герена. Няма да кажеш имена, поне като бройки, ще има ли въобще такива играчи или това са просто постоянно вестници? Ще има ли такива играчи, които да дойдат с теб на Герена? Черноморе? Не. Черноморе всички играчи си имат договори, така че няма как Левски да ги вземем. И ако ми позволиш, само ще има въпрос за Левски, понеже днес има такава среща пред Светан Василев между Мари и Херо. Някакви разговори с Мари водени ли са? Или има въобще разговори за нов треньор на Левски? С някой водил ли си разговори за нов треньор на Левски? Водили са много разговори. Няма да споменава имена, така че първо не е нормално да говоря за Мари Стоилов в момента, в който той си има договор и си има отбор. Или за който да е треньор, или за който да е футболист. При всички положения ще има промени. Трябва да изчакаме да свърши първо първенствата, да свършат насякъде, за да можем да обявим след като подпишем договори с играчите. Сега е да си говорим какви разговори сме водили, има ли смисъл. От тези млади играчи, които виждаш в синьо, има ли такива, всеки един от тях има, всеки един от тях има потенциал. Нормално те са още в началото на своята кариера, на тях им трябва да трупат опит и мисля, че имат добро бъдеще. Трудна победа на негостоприемен терен, където знаме, че Левски играе трудно. Може би така с една наша грешка в изнасянето на топката допуснахме изравняването първото по време и оттам малко се разконцентрира на играта. Мисля, че до тогава стояхме добре чисто игрово с изнасяне на топката, с добре развиване на атаките. Печелихме един оборство и отстъпахме там, където мисля, че на Черно море е силата. След като Белоид се контузи и направихме така големи трансформации в защитния вал и сменихме играчи на различни постове. Може би малко време ни трябваше до края на повремето да влезем отново в ритъм. Радвам се за победата и заради това, че мисля, че младите играчи израстват всеки матч повече и повече. Ясно е, че на тях им липсва опита и самочувствието на по-опитните, които са в състава, но в такива битки трябва да показват, че имат място в състава. Съжалявам накрая, че точно те изпуснаха така не 100%, ами 1000% и положение, които можеха да решат матча. Но от желанието и от старанието на целият отбор съм доволен и мисля, че днеска победата прилягаше повече на нашия отбор. Благодаря, въпрос. Завтра предстои един много важен матч с Кологорец, не предвид класирането му за чест. Изимнато на Левски. Заложите ли пак на малите играчи този вариант два нападатели на вас лично или за харесва? Естествено, че матч срещу Лудогорец и всеки един до края, нали, остават два и включваме и Литекс. За нас е важен, без значение, че с оглед на класирането няма за кого се борим, но в крайна сметка Левски трябва да играе за победа всеки матч. Надявам се да нямат
проблеми в следващите дни и според това кой как се чувства и се представя в тренировъчния процес, ще избира състава за матча в неделя с Лудогорец. Така че всеки един, който покаже старание и спазване на тактическата дисциплина, която искам, ще му гласувам доверие за матча с Лудогорец. Така че това число, включено и младите играчи, които неизменно присъстват в титулярния състав. Белоите все още не се знае каква е неговата контузия. Първо ще минават прегледи, имате ли варианти вече, защото явно, че проблемите в отбраната са именно в тази зона, в случай, че няма да може да играе. Какво ще правим? С каквото имаме, които са на линия на 100%, ясно е, че може би ще трябва да преквалифицираме някои хора, но мисля, че той има проблем с вътрешната връзка на коляното. Надявам се да не е сериозно и да се размине само с някаква имобилизация и шина, поне така ми казаха докторите, но при всички положения не мисля, че може да участва в последните два матча. Така са предварителните прогнози, да мога да бъркам. Други въпроси има? Искам да го питам, като професионалист в името на хубавия футбол, на футбола, което много хора го гледат, трябва ли да съществуват такива срещи? Това е, не знам, това съдийство, не знам, вие знам, че кажете, не обсъждате съдиите, но това беше прекалено съдийство на съдията, главния съдия. Той е въобще едно читал нарушение, въобще е осъждал, нямаше едно читал осъждане. По принцип няма право да коментира съдийството. Да, аз сега не съм ги коментирал, така че на този въпрос не знам как да ви отговоря и нямам отговор. Господи, имаш ли или не? Не мога да видя, аз съм от другия край на терена, така че от моята гледна точка едва ли мога да твърдя дали имало или не.